Какво ще правиш? Тата, мамо. Какво ти? Тата, Отвърташ? да. Ти? Що? То работи елмута. Не работи? Такова, тай, ганте, гуми. Та ганте, гуми. Да, с голямите гуми, да. Да. Айде оправя тая. Ти гуми. Аз. Я кажи къде ще ходим? Къде ще ходим сега? Такай. Чакам. Аз го. Аз. Ай, тука. Защо? Тати така няма да купи нова. Той ще я щупи да има нова. Може и това да му е целта. Той направо бедно такова е. Айде изключа. Изключа оправи. Ай, та гума. Ай, та гума, така. Не тръгва ли? Так. Оправя. Ням, остой, ама, та гума. Отигам те гуми. Але, така, бебе. Тръгва БМВ-то. Та бебе, Това е Хърби. каби. Хърби, да. Той каби. Той каби, той каби. Кажи чао. Чао. Бай-бай. Бай-бай. Целувка. Мащи. Мръсни ръцете, да. Айде.